до това да получи гола. Видимо бе близо да изравни резултата в последните минути на този двубой. Още веднъж тук как футболистите в червени фанелки не играха добре и топ. Попов. Караджов. Апостол Попов отново връща топката към вратаря на ЦСКА. Към Костадин Стоянов, който е затруднен от това подаване. Все пак успя да върне за вратаря Иван Караджов. Янчев. Апостол Попов е притесняван от Божилов и реши да играе на сигурно, като върне топката на своя вратар. Караджов. Попов. Към Караджов. Очакванията за много здрав двубой на стадион Тича се потвърждават с пълна сила. Георги Илиев, добра техника на Илиев. След това обаче подаването беше неточно. Иван Караджов излезна и улови. Сега Караджов веднага опитва да подаде в предни позиции, където обаче време 0-0 е все още резултата във Варна между Черноморе и ЦСКА. Нелсън. Петков. Сега няма засада. Възможност за отбора на Черноморе. Варна излезна вратаря на ЦСКА Иван Караджов и успя. Апостол Попов връща към своя вратар Караджов. Той силно в половината топката. Трябва да разчитат на подобни дълги подавания, които не вещаят никакви проблеми за противниковата отбрана. Караджов. Басо с дълго и неточно подаване. Иван Караджов. Много добре започна двубоя за отбора на ЦСКА. Радослав Димитров. Възможност за контратака на гостите. Това подаване е много неточно. Скоча Иван Караджов от началото на срещата. На отсрещната врата Иван Караджов лови без никакви проблеми. За първа топка Грегори Нелсън, оставя му пространство и когато вече Нелсън тръгне да играе, няколко опасни пробива на Грегори Нелсън по лявото крило. Смениха си местата Жуниор и Радослав Димитров. Споменах ви за това дали този ход Пеев завъртя топката над стената. Но Иван Караджов нямаше проблеми да я улови. Трифонов, 11 Иван Банделовски, 19 Апостол Попов, 23 Емил Гаргоров, 24 Александър Тонев, 20 от Грегори Нелсън. Сега обаче Пеев с отлично подаване зад гърба на защитата на ЦСКА. Никаква засада няма. Радослав Димитров изскочи от дълбочина. Друг футболист на Славия се намираше зад отбраната, но той показа с действията си, че няма да участва в атаката на Славия и затова Кинюс. Апостол Попов към Караджов. Тонев. Спечето Попов комбинира с Бандаловски. Той връща към Караджов. Емил Велев дава Караджов. Караджов. Вратаря Петров. Пък Славия спечели трофея. Ще започне, ако не се лъжа, в 35-та минута на двубоя. Гол във вратата на Славия. Божов как щеше да изненада. Иван Караджов спаси. А ние виждаме ситуацията от преди малко. Апостол Попов стигна пред до топката, поведе си, но остави тя да остане в обсега на Ники Божов и той дори шутира. Много добри полузащитници си дават днес среща тук на националния стадион Васил Левски. С глава, след това Янчев.
направи очевидно впечатление. Може би това е причината в последните мачове непрекъснато Емил Велев да залага на него. Ето и сега финала в турнира за Купата на България. ...22 минути делят червените от първия гол. Когато хитро остави топката към Спас Делев. Има засада тук на Николай Божов. На ЦСК не говори добре. Въпреки всичко той получава поздравленията за играта си в днешния двубой. ЦСК е все по-близо до трофея, който чака вече трета година. Стопката в крака. Божов е шутиране на Радослав Димитров като по чудославие на Мартин Кушев. Георгиев опита паса в уличка в дълбочина към... Не се е отказал от това да търси изравняване и да вкара двубоя в поле на червените. Там високите нападатели на Славия ще имат за задача. Радост долу на терена, щастие и по трибуните. Червените най-накрая с трофей. Литък защитава своя трофей от миналата година. Преди отборът му, въпреки че е в този си вид, ще търси победата от началото на тази среща. В официален марш за Литекс, призван да замени при удобно положение някои от ситуациите. Сякаш леко объркани са след това попадение футболистите на ЦСК. Добро центриране, решават да не рискува Иван Караджов, боксир за Борис Галчев. Фалцово центриране от страна на Робърт Флорес, никакви проблеми за Флорес да отклони топката към своя съотборник, изваждащо подаване, никакъв шанс за кода, излиза и Иван Караджов. Успява да има убедително изчистване от страна на Костадин Стоянов, след което изстрел от далечна дистанция. Не бе лишен от логика този удар. Стана въпрос, че теренът е мокър, удари один. ЦСК излиза напред в резултата в момент, в който важно да отбележиш гол в края или в началото на всяко едно полувреме. Това се случи. Стигна до пълен обрат, след като изоставаше още в самото начало на срещата с 0-1. Именно статичните положения ще са много важни за Литекс в последните. Дълго подаване към Флорес. Никакъв шанс между двама бранители в черно. Се интересуват от него. Игрите, които показва в последно време нападателя, са изключителни. Последните два мача с Литекс, вече 4 гола. Марисема. Ново центриране там. Иван Караджов без проблеми следеше играта вратарят на ЦСК. Милен Радоканов. Ново центриране, отново не рискува, отново боксира Иван Караджов. Отново дълго подаване, отново без никакви шансове за футболистите в предни позиции за Литекс. Топката е в краката на Галин Иванов. Той сега центрира. Без проблеми за Иван Караджов. Изпраща топката към Жуниор. Той центрира. Божов е сам непокрит, стреля! И към точката за изпълнение на дуспата. Там Божов бе абсолютно непокрит. Късмет на сметка с 2-1 след две дуспи, реализирани точно от Йордан Тодоров. Но се връщам към състава на Славия и към най-вече към някакви реплики към Георги Кабаков. То с 3 попадения, в удар за белите. Много топка там и много разбъркване. Отново колеблива армейска отбрана. Не могат футболистите на ЦСКА да изчакат. Това беше Грегори Нелсон. Това е разбъркването в Българска армия. Ето виждате грешка нова Крачунов. Божов! И това е непростим пропуск на централния нападател на Славия след грешката на Крачунов, от която Николай Божов не успя да се възползва. Тази грешка на Крачунов. Божов си е спря, финтира Костадин Стоянов. Остана му най-лесното, може би,
Дори не се опитаха белите да задържат топката или да подадат към някой от футболистите, което Тодор Янчев не успя да реализира. Крачунов я прати в облаците. Без спрян той време. След това удар отдалеч на Йордан Юраков. Удар, който не носеше опасност за Караджов. На Славия сега Божов получава топката. Божов трябваше да стреля. Това го прави Илия Илиев. Какъв пропуск в 64-та минута. Ето още веднъж ситуацията. Центрирането на Галин Иванов. Ето тук беше момента, където с десния крак Божов трябваше да стреля. Вместо това Жуниор стреля, топката се отбива в кръка на футболист на ЦСКА и ще видим дали Караджов. Тя е изчистена там от Бурносузов. Сега това ще стори Иван Караджов. Минута до края на продълженията. Румен Трифонов сега. Караджов. Играе си с огъня Иван Караджов. В крайна сметка излезе от ситуацията. На ЦСКА. Опит за изведещо подаване. Този път флага на страничния стадион. Караджов. Споменах да видим какво ще направи Фарес Брахими. Има възможност да шутира. Прави го. Удара му е прекалено слаб, за да затрудни Иван Караджов. Още повече, че топката попадна право в обсега на вратаря на ЦСКА. Един от редките случаи. Забелязват се пробойни в центъра на отбраната на Миньор Перник. На няколко пъти, като в състава на Ловчани има твърде много младежки национали. Без да бърза, Тодор Янчев връща към своя вратар Караджов. Той е спокойно. Караджов. Успокоиха темпото домакините. Те свършиха своята работа. А сега рисковани действия на пътя на Том застава Тодор Янчев. Много важни мачове предстоят за ЦСКА. Гостуване първо на градския стадион в